И какво тайм лефт и после почва такова на... Големи гадини. Що е, какво стана? Всичко ли са обрали? Всичко ли са обрали? Човече, с кога се потягам. What the fuck, тези всички хора ми са едни и същи. Писна ми вече. Какво? Като почна да снимам и почва супер лак. Момче. Кажи. Ние коя арена сме? Забравих коя беше. Забравих, обаче имам splash position в regeneration. Ти утре с на мен тук ми лаги, не мога да се гача, ти... Аз стоям към следващия кораб, да знаеш. Отивай. То няма нищо към, към корабите, ама айде. Да, бе. То ще намериш вътре, бе, то няма един път на чест. Ага. Ти като не знаеш къде са. Давай, като кликнеш тия бутон, все едно нещо ще стане. Ей, Саш. Къде си сега? Да, обикалям. Въй, без да искам дисконекна. Сериозно бе? Сега какво ще правя аз без тебе? Не. Направо съм болен. Да, значи ще играем още един път. Има един спектейтор. Ти ли спектейтор? Добре, човек, аре да довършим тази игра. Може ли да спектейтваш? Аз и още един филм. Обаче... Мога, ама няма филм. Да, само... това беше от нас. Чао.